чуди се тук Бар дали да не стреля. Опита подаване към Гъргоров. Гъргоров с гръб към вратата успява да задържи топката. Сега Шоко стреля с десния крак и това е 2 на 1. Пълен обрат матча след изключително попадение на Герме де Сол с Шоко. 62-та минута. Обратът вече е на лице. А Кирил Домусчиев далеч по-спокойно ще догледа този двубой. Но няколко пъти стана дума за това, че Шоко не е чак толкова активен в днешния двубой. Ето сега зарадва своя собственик. Топката Кишадар, няма фал, тук има авантаж. Подавана топка в центъра. Там е Ернандес, продължава към Лумовер и внимание, това е 1 на 0 за отбора на Лудогорец. 1 на 0, Шоко е това по-скоро, поставите. Тесният бек на Лудогорец, там бяха близко един до друг Еро Лум. Вена Келни же иде мъжо моя. Претесим аз. Добър поенгя, ще се удоволят с атака, не дал кой е трука, вие не смяна! 10 човека Монтана атакува, Маркиньос към Шоко. Финт на Шоко, сменя посоката, хубав пас на Шоко и това е гол! Монтана повежда с 1 на 0 в 86-та минута. Маркиньос за пореден път БЗЛ най... Добре се освободи Мартин Камбуров, вече с лице към вратата. Хубав пас към Шоко, ще успее ли той да центрира? Прави го Дани Кики, остана под топката сега. Дино Мартинович, 2 на 1 за Локомотив Пловдив, втори гол за Словен. За. Днес Хамза също много се движи по подобие на Безяк. Ако трябва да търсим пример за подражание, става на Лудогорец. Ето го още тук на цита и това е гол! 1 на 0 за състава на Лудогорец. Върджил мисли, че там изпревари Апостол Попов и се разписва. 1 на 0 за домакините. Е напълно достатъчно да... Да не подлагаме под никакво съмнение победата на шампионите в този матч. Трите точки и разбира се предмина пред Литекс след изиграването на този кръг с една точка. Внимание, това е вече 4 на 0 за Лудогорец. Футболистите на Милен Радокаров ще тръгнат веднага да променят игровия си план за този матч. Центриране сега от дясно. Топката отново стига до Безек. Феноменален гол, втори гол. Не се получи този пас на Христо Златински. Сега много добро двойно подаване между Шоко и Мишо Александров. Най-вероятно ще има центрирана. Ето го и него възможност за Лудогорец и 1 на 0. 44-та минута с едно от малкото си докосвания от началото. Отново е в националът Ернандес. Подаване дясно към Шоко, който отново се включва в атаката. Подаване на Шоко към Кишера и това е 2 на 0. Минутата е 300 минута. Тимо Бакалов прави резултата 2 на 0 в полза на Лудогорец. Които продължава да играят при резултат 0 на 2. Поредна атака за гостите. Шоко хубаво извади топката успоредно на гол линията и това е трети гол. Иван Стоянов се радва. По едно докосване футболистите на Ивайло Петев доиграва тази среща. Шоко. Марселино добре подаде към Шоко, който влиза в наказателното поле. Центрира към втората града и нов гол в сметката на Лудогорец Разград. Резултата е, че е 7 на 0. Това е Георги Костадинов. Младежкият национал на България, който са играчи по-близо отделните линии. Нещо, с което белите имаха проблем през първото по време. Сега Шоко от дясно може да подаде Шоко. Ето го теговото центриране и 2 на 1 за Лудогорец. Михаил Александров дава предимство на своя отбор. Отличен рейд на Шоко. Добър пробив от дясно. Озова се съвсем сам. Имаше достатъчно. Сам Върбанов са високи централни защитници, а ръста на нападателите на Лудогорец не им позволява да се преборят с тях. Генчев. Михаил Александров. До тук някак изолиран е Михаил Александров. Много рядко играе с топката. Сега дублира по фланга Шоко. Решава да центрира. Бразилец се удар с глава 1 на 0. Пореден гол на Марселиньо. Пети за него. От началото на в последните три срещи. Страхотен гол. Бе оставен в наказателното поле. Минутата е 31. Положението. Сега именно Генчев. Подава надясно, където Шоко се включи от втора позиция. Шоко ще играе един на един, не е решава да центрира. Прекрасен трети гол за Лудогорец. Има трудно бележи, но и трудно получава голове. По подобен начин може да бъде характеризиран. Има на Черно море
който е пуснал само един гол и са му карали един гол. Заедно с Черно море, сега да видим тази атака. Марселино сам срещу Иван Карачов и това е 1-0 за Лудовец. Ту защитник не успя да окрути по най-добрия начин, изпусна прекрасна възможност да изостри събитията пред Урош Голубович. Веднага контратака, няма засада. Ще има ли трети гол в тази ситуация? Прекрасно се освобождава Марселино удар и това е 3-0. Младен Касчелан за Шоко надясно към Марселино. Няма засада. Решава да играе сам Марселино. Дали ще стреля? Не, Трико връща към Касчелан удар и 5-0. Това французинът не попадна в състава за този двубой. Не е сред резервите. Много възможност за Лудогорец, центриране към Мишо Иванов, удар отговаря Мишо Иванов. Еро Мантула добре обръща играта към Шоко. Гулдън, включване на Шоко от дясно. Остави топката в игра Шоко, атаката на Лудогорец продължава, това е възможно за гостите и резултата. В края на този тежък сезон Божинов намира себе си и дава заявка, че може да бъде полезен на Левски и през следващия сезон. Сега обаче отговора на Лудогорец, удари 1-1. Какъв отговор? Атанасов. Шоко. Пак Атанасов. Остави Сергей Георгиев за Шоко. Той подава 2-0.